Обичам много театър. Исках да се занимавам с театър, но първата поука, на която се научих, е, че не винаги се получава това, което искаш. Оказа се в един момент, че всичко важно се случва в театър. И той съпътства човешката цивилизация през цялото това време. Но това, за което искам да ви говоря, е за времето. За времето и за възрастта. Един от големите режисьори на модерния театър, Питър Брук, подготвяше участниците в спектаклите си по подобен начин на този хор. Всеки от актьорите трябваше да пее една своя песен, но различна от тази, която пее съседния или другия след него. Така че първото ми послание е: запазете собствената си песен. Опитайте се по някакъв начин да намерите собствената си песен и след това да я съхраните, независимо от това кой какво пее около вас. Истината е, че хармония се получава така, а не когато всички пеят едно и също, не когато всички мълчат еднакво. Ние живеем в много особено време. Ако живеех в преди 10 века или в момента в някое африканско племе, най-вероятно ще я да съм най-възрастният човек в племето. Ще я да съм онзи мъдрец, който едва грохнал на края на живота си, е събрал цялата мъдрост на племето. Но сега това не е така. И затова втората ми идея е в това, че възрастта е отношение. Възрастта все по-малко има нещо общо с физиологията. Ние сме млади не защото сме се родили по-скоро или сме възрастни не защото сме се родили по-отдавна. Това е състояние на духа. Познавам 17-18 годишни хора, които не са били млади и никога няма да бъдат. Младостта е качество. Младостта е качеството, което имаме, докато продължаваме да се опитваме да настояваме, че нашата песен е важна за нас. Независимо от това дали се харесва на онези наоколо. Започваме да стареем, когато започнем да се прислоняваме към ритъма на другите. Когато започваме да се съобразяваме с тях. Когато компромисите започнат да ни тежат, започваме да остаряваме. Но остаряваме тъжно. Европа е пълна с възрастни хора. Възрастни в различна степен. Преди 2 дена си говорих с един мой приятел, на когото му се родиха внучета преди 3 години, а сега му се родиха деца. Което означава, че децата му от втория му брак са по-големи от внучетата му от първи. Не знам как ще си викат помежду си. Но привичният ред в това кога си възрастен, от кога нататък ти е ред вече да ни ти обръщат внимание, от кога нататък е време да потънеш в самотата на старостта, е нарушен. И той никога няма да бъде същия, какъвто сме го чели по книгите. Лошо е и нещо друго. Старостта не означава мъдрост винаги. По-дълго живелият човек не винаги е по-умния. Хубавото е в това, че моят живот премина в едно време, в което ако някой е по-възрастен от тебе, това със сигурност означава, че е по-умен от тебе. Ти си по-млад, което означава, че си по-незрял. Трябва да узрееш, хубаво да се изпълниш със зрелост и тогава да тупнеш, за да може по някакъв начин някой да чуе какво искаш да му кажеш. Сега живеем в обратното време. Във време на инфантилност. Във време, в което възрастни дами и господа се опитват да се правят на тинейджери. То е еднакво нелепо. Както когато едно младо момиче се опитва да изглежда като гран-дама на вечерен бал по случай 50 годишнината от завършването на средното си образование. Това е проблем, защото това са хора, които са изгубили собствения си ритъм. Това са хора, които искат да изглеждат така, както другите си мислят, че ги харесват. Ние започваме да стареем тогава. Когато започнем да искаме да се харесваме, уподобявайки се на някого. Това е проблем. Защото не само сме загубили собствения си ритъм, но сме увеличили сивата, монотонна сфера на съвременния свят. Следващото много важно нещо е, разбира се, представата за глобализация, за многообразие.
многообразието, което е в основата на нашия университет. Но вече не е достатъчно само да не се боим от него. Трябва да се научим да живеем в това многообразие. Трябва да се научим да живеем в разбирането за това, че света край нас е шарен и различен. Проблема не е в различието, проблема е в еднаквостта. Проблема е тогава, когато някой реши да бъдем еднакви. Тогава имаме проблем. Докато сме различни, можем да се разберем. Когато станем еднакви, преставаме да се чуваме. И това е много важно. Това е част от живеенето, от живота ни в многообразието. И тъй като живеем в едно общество, което е близко до варварския рефлекс към възрастните хора, в традиционните общества, когато той вече не може да си изкарва прехраната сам, започва да тежи на близките си. Той трябва да бъде хранен, трябва някак да му се помага, трябва да се ходи с него, за да не се спъне. В един момент варварските общества започват да изолират тези възрастни хора, които вече не произвеждат. По проста причина, че са варварски. Големият въпрос е с цивилизацията и с готовността ни да приемем, че хората стареят. В края на тази презентация всички ние ще сме по-стари с още 10 минути. Ние започваме да стареем в момента, в който се родим, но никой не умира от старост. Ние не умираме от старост. Ние умираме от изхабяване. Ние умираме тогава, когато сме загубили собствения си ритъм. В социален, в културен, в политически план. Когато сме се уподобили. По проста причина, че мозъка ни различава различието. И точно затова ни харесват такъв тип пеене. Защото в него уж всички са заедно, но всеки е само за себе си. Така че старостта е част от живота ни. И точно за това, това великолепно колело на живота, което представлява представата на хората някога, за това как се раждаш, нали виждате бебето, малкото детенце и онзи, който е горе, нали знаете той на колко години е? Той е на 30 и няколко. След което онзи, който е надолу, той вече е малко по-голям от мене. Така или иначе, света се променя. Света се променя заедно с него и продължителността на живота ни. 20 век беше наречен века на дядовците. Най-вероятно 21-ви ще е на прадядовците. Никога не се е случвало това в човешкия живот. Само до преди един век хората не са познавали дядовците и бабите си, освен на снимка. Само преди 50 години цяло поколение от хора израстваше под грижите на дядовците и на бабите си, тъй като родителите им нямаха време за тях. Толкова трудно е да живееш не само с хора с различен цвят на кожата или с различна религия. Толкова трудно е да живееш с хора, които имат различен от твоя житейски опит. А още по-трудно е, когато по-възрастният човек от теб се чувства изолиран, самотен, неразбран, когато неговият собствен опит, онова, което той е натрупал в живота си, вече не върши работа. Точно това се случва в сегашното ни общество, тъй като сме се завъртели по различен начин. Представата за колелото на живота е била сменена от представа за стълба. Ние сме най-младите са най-долу, а пък ние сме се качили много високо горе, гледаме отгоре и казваме на тези младите да правят това или онова. Само че картината вече е спирала, в която хем има колело, хем има стълба. И в един момент се оказва, че по-дългото живеене не е направило по-мъдри хората. Напротив, тласнало ги е в загуба на чувство за реалност, в дезориентация. Понякога внучето е много по-адекватно от дядо си. Особено пред компютъра. Половината от вас в момента са в виртуалното пространство и знаят много добре, че техните дори родители нямат електронна поща. Спиралата е много бърза, въртяща се. Хем е кръг, хем е стълба. И големият проблем е в това, че когато не сме готови да приемем чуждото различие, не сме готови да приемем и възрастта като опит, тогава смятаме, че по-големите от нас вече са изкофели, по-малките от нас обикновено са дразнещо, нахални и не знаят какво правят, следователно ние сме центъра на света, но това отново ни подрежда в една редичка. Унищожава многообразието и в крайна сметка ни обезличава. Прави ли ви впечатление колко бързо започнахме да
ставаме различни. В по-малко от 5 години вече хората слушат различна музика, имат различни предпочитания, опитват се да изглеждат различно от другите. Това никога не се е случвало. Някога поколенията са били до раждането на първото ви дете. Други думи, 25-6 години между едната и другата група от поколения. В момента е само 5 и този ритъм се ускорява. Ако пропуснем този ритъм, ако не живеем със собствения си ритъм, ние оставаме някъде в страни. Или се превръщаме в проблем на самия ритъм. Затова колелото на живота, неговия център, онова около което се въртим, в крайна сметка е съхранението на истинската ни същност. Възрастта не е порок, казваше един великолепен български сатирик преди години. Да, но не е и предимство. Възрастта не е предимство. Възрастта е собствения ни ритъм. И затова основното ми послание е това. Открийте и поддържайте собствения си ритъм, живеейки в многообразие. Да остаряваш в многообразие означава да имаш готовност да говориш и с децата си. Голямата драма на съвременния живот е в това, че най-възрастните хора, които ходят по круизи напред-назад, техният живот е започнал в безкрайна мизерия. Но сега предпочитат да ходят с презокеански кораби. Опитват се да компенсират всичко това, но са много сами, защото децата им са на другия край на света, внуците им не разбират какво всъщност те правят, а правнуците им дори не знаят, че съществуват. Големият проблем е в това, как да живеем, как да съхраним живота си в многообразие. Когато няма на кого да приличаме, освен на самите себе си. Когато е много по-лесно да разберем другия, ако сме намерили собствената си мяра. И точно тогава този нервен, агресивен начин, по който един човек реагира, когато започне да го наричат чичо. Когато той си мисли, че е млад и красив, заглежда се покрай по-млади и по-красиви от себе си девойки, и в един момент някое малко детенце го дръпне и вика, чичо, колко е часа? Което е много неприятно. Една моя позната миналата седмица изпадна в криза, защото навърши 50. На какво се дължеше кризата? На това, че първото число вече не е 4. И когато се опитах да ѝ обясня, че би могла да казва, че е на 45 и много месеци, тя някак не ми повярва. Оказа се, че имаме проблем с първото число. И точно за това, ако ви прави впечатление тук, като цяло са на и 5, за да не се изнерват тези, които гледат това. Важното във всичко това е наистина да открием себе си в едно безкрайно многообразие от неща, които ни харесват и на които искаме да подражаваме. Много хубаво е човек да постига мечтата си. Но част от тази мечта е и самия той. Нашите мечти са в крайна сметка онова, което искаме да бъдем. Аз не успях да бъда в театъра това, което исках да бъда. Но онова, което е напълно сигурно е, че театъра е останал в мене. Не успях да се занимавам с египтология, както исках като дете, но по някакъв начин и в момента, когато чуя нещо за това, усещам, че част от мене реагира. Същото е с музиката. Свирих на виолончело 3 години и изпитвах невероятно отношение към самия инструмент и към звука. Онова, което харесваме, не изчезва. Важно е то да остане с нас и ние да продължим да го носим със себе си. Както отношението ни към възрастните хора. Те ще бъдат винаги край нас, докато са в мислите ни. Независимо от това дали са физически живи или не. Защото възрастта няма нищо общо с физиологията. Ние умираме социално и политически, когато престанем да искаме да сме самите себе си. Един от най-големите теоретици на развитието на човешката психика казва, че в ранна детска възраст ние решаваме дали искаме да сме самите себе си или не. Точно затова много се радвам, когато някоя девойка, най-често занимаваща се с особен тип сценична дейност, предпочита да казва, че тя искала да бъде себе си. Големият проблем е в това, че
тя е пропуснала този ранен детски етап, в който човек решава, че ще прилича основно на себе си и ще си събира от цялото многообразие на света, онези модели, онези реплики, онези жестове, които му харесват. Само така се получава уникалността на всеки от нас. И когато във всекидневния език някой ми каже, че това било уникално хубаво, огромният проблем е, че не разбира какво означава уникално. Уникално означава единствено. Всеки от нас е уникален. Дори да е уникално грозен, то е уникален. И завършвайки, тъй като няма да кажа любимата реплика, че не ми стигна време. Времето е важно нещо. Времето е част от собствения ни ритъм. Завършвайки онова, което е основното ми послание към вас, вече не е достатъчно да не се боим от многообразието. Трябва да се научим да живеем с него. А за да се научим да живеем с него, това означава да намерим собствения си ритъм. Да намерим онова, което изгражда собствената ни уникалност. Някога беше забранено да се ходи с различни дрехи. Всички бяхме вкарвани в униформа. Аз носех една руска рубашка и вече ми бяха скъсани копчетата тук, защото нещо ме стягаше. Когато вече нямаме външни униформи, всички започнахме да се носим по еднакъв начин. Което означава, че тежестта, тласъка на масата е към уеднаквяване. Всеки, който обаче е различен и успее да запази собствената си различност, има шанс. И то не е само шанс да бъде уникален. Има шанс да не бъде самотен. В униформеното общество различният е сам. В съвременното, модерно общество различният е пълноценно представен и участващ. Точно за това, отново повтарям, живеейки с многообразието, старейки в него, ние трябва да се научим да запазим собствения си ритъм. Независимо от това дали го харесват другите или не, независимо от това дали ще се опитваме да надвикаме другите или не, основното, най-важното е, че центъра на това колело сме самите ние. Истинският център на живота ни сме самите ние и никой друг. Ако позволим някой друг да бъде център на живота ни, това означава, че сме изпуснали собствения си ритъм. Това означава, че вече ни няма. Независимо от това на колко години сме. Благодаря ви.